от съществено значение или поне така изглежда на пръв поглед. Не особено добро центриране. Не бе затруднен по никакъв начин Боян Йоргачевич. Добре пласирани бяха пред него бранителите. Получи това жълти картона. Тук абсолютно необмислено решение на Веселин. Тук има служебна загуба за Ловеч и вече да си понасят наказанието, което има. Не може всеки един, който си иска да си изкарва отбора. Това е просто, не знам, смешно ли е, трагично ли е, какво точно да го кажа. Благодаря ви, господин Иванов. Рафаел Перес. Така че добра преценка на Георги Йорданов, който даде авантажа. Тук е червен картон. Червен картон. Ето тук как бе ударен Бедоя и след това Йонсен изпусна своите нерви и вижте какво направи. Сините също правят всичко необходимо да питва сериозна болка. Лекарския щат на Ловченли вече на игрището. Имаше удар с лакът. Ето тук на Владимир Гаджев. Прекрасно повторение. От тук се вижда много добре какво точно се случи. Много е спорно, Доя. Поредна контратака на гостуващия тим и завидим. Тук колумбиец е в собствената си половина, така че засада се изправи. А нападението на домакините продължава. Шут от далечно разстояние на Георги Костадинов. Сега още един важен футболист. Този път централният защитник Рафаел Перес. Да видим какво точно се случи. Ето тук първоначално Винисиус Баривиера бе закачен от... Ти като един съдия трябва просто с действията си, с присъствието си да респектираш футболистите на двата отбора. Владее Данилов успява да се измъкне Биза на индивидуален рейд в наказателното. Ето го повторението, гледаме внимателно. Според мен имаше препъване на Максимилиан Карнер. Може би тази камера ще ни покаже по-добре. Продължава обаче Денойер там в наказателното поле да притеснява отбора на Литекс. Дали това ще бъде гол? Не. Държи се за Глезена. Ето отново. Мисля, че тук имаше засада на Линелки Тамбала. Шпагата на Страхил Попов се отказа. Денилов. Сбърка Костадинов. Асприя. Ще се получи ли контратаката? Данило Асприя тръгва Фонов като втора асистенция на Данило Асприя. Ето тук Качук на обаче пусна авантаж. Ето тук имаше